Благодаря ти, Диди. Здравейте! Добре дошли на вебинара Техники за успешен кариерен старт, организиран от Агора. Аз се казвам Тодор Янкулов и съм основател на платформата Агора. Днес ще бъда и ваш хост в този вебинар. В него ще имаме възможност да си говорим и вие да научите как да се справяте с най-важните предизвикателства пред кариерния старт на младите хора, някои практически съвети за справяне с тези предизвикателства. Нашия специален лектор Добряна Димитрова, която вече имахте възможност да видите, работи като менеджер обучение в HP България и има над 20 години опит в областта на човешките ресурси, в обучението и в развитието на служители. Но преди да й дам думата, с няколко думи да представя накратко и нашата платформа. Агора е нова онлайн платформа, която предстои да отвори до края на месеца. Мисията й е да помага на младите хора да започнат своя кариерен път. Ние предлагаме на Агора изцяло нов подход към решаването на тези кариерни предизвикателства, за които ще си говорим днес. Регистрацията за младите хора, които на Агора ние наричаме млади таланти, е изцяло безплатна и всъщност на нея всички амбициозни млади хора могат да намерят публикувани проекти или състезания, публикувани от различни компании, кандидатствайки по такива проекти, печелейки, работейки по тях, вие може да натрупате практически опит, който всъщност всяка компания търси за различните позиции, които отваря. Освен това, по този начин вие може да изграждате и работни контакти с тези компании, още докато учите. Най-хубавото на платформата е, че всичко това е, първо, както споменах, напълно безплатно за младите таланти. Второ, всичко е онлайн, всичко е дистанционно, всичко е без ограничения в физическото местоположение или работното време. Защо това е важно? Мисля, че ще имаме възможност да обсъдим и сега в рамките на вебинара, говорейки с Добряна. Така че сега преминаваме по същество. Диди, моля те, представи се официално с няколко думи и ти. Здравейте отново от мен. Както знаете, аз се казвам Добряна Димитрова. Колегите, приятелите ме наричат Диди, така че така може вие да се обръщате към мен. А, Целият ми кариерен път е посветен на човешките ресурси и много конкретно на обучение и развитие на хора. Това е нещо, което ми е на сърце и с радост приех поканата на Тодор да гостувам като лектор в това събитие, за да мога да ви споделя моя опит. Когато се говори за развитие на кариера, това е много субективно. Нали? Тук, за съжаление, няма правилните ходове едно, две, три, четири и пет. И това го прави и трудно, нали, защото няма оттупкана пътека, по която човек да може да върви. И аз ще се радвам да ви споделя моя опит, моите наблюдения и се надявам те да ви помогнат в това вие да откриете вашата пътека, нали, вашия път. Иначе за себе си ние може да ме намерите в LinkedIn, когато човек се казва Добрияна, е много лесно да бъде намерен навсякъде, така че може да се свържете с мен там и да видите всъщност моят кариерен път. Но най-общо мога да ви разкажа за себе си, че имам бакалавърска степен по компютърни системи и технологии. Още докато я учех, разбрах, че това не е моето нещо. В моите студентски години бях доброволец към студентска организация АЕСЕК. Доколкото знам, я има в УНСС и мисля, че Софийски университет, тук в София. По мое време имаше на много места, на много университети. И тогава в тези студентски години, понеже помага в АЕСЕК, открих любовта към човешките ресурси. И в общи линии след една-две години доброволчество в отдел човешки ресурси на АЕСЕК станах и като менеджер на отдел човешки ресурси. Те се наричат по друг начин в организацията. И реших, аз смених моя кариерен път и се преориентирах и всъщност след това учих магистратура за управление и развитие на човешки ресурси и само това съм работила. На 19 години направих стаж в една консултантска компания Ames Human Capital. Учих магистратура. Докато учих магистратура, започнах работа на пълен работен ден в ING. Те имат банка, живото застраховане и пенсионно, които последствие се отделиха като ЕНН. И от 13 години съм в HP. Така че там намерих като че ли моето място и моята компания. Но всичко
всичкото ми е свързано с човешки ресурси и даже към колегите ми крия, нали, за опита ми в компютърни системи и технологии, защото иначе ми използва да им преинсталирам компютъра, да оправя това, да правя онова и така нататък. В последствие в HP кандидатствах за вътрешна стипендия, която имаше и ме избраха и всъщност учих магистратура по бизнес администрация, MBA в Америка, което беше страхотна възможност, така че това ми е така, формалното образование. Покрай него има доста сертификати, курсове и така нататък. Ясно е, че се интересувам и от собственото ми обучение и развитие, не само от това на служителите на HP. И в момента това, което правя е, че ръководя обучителни програми, като програмите, които аз ръководя, са за бизнес от 9000 служители и програмите са Data and Digital, т.е. изкуствен интелект, програмиране на Python, Power BI и този тип обучения, нали, които организирам за нашите служители. Така че това е за мен. Ако имате въпроси, може да ги пишете в чата, би трябвало да ви е отворен, да може да пишете, а може и да се анмютвате и да ги задавате също. Всъщност да, окуражаваме въпросите, защото би било още по-полезно и за вас, ако имаме една дискусия. А иначе това, което Диди току-що разказа за себе си, е доста така показателно за пътя, по който минава всеки млад човек, включително първоначалните колебания, какво да избера, какво е моето. М, нали, аз самия съм минал по този път. На част от хората, които са тук, предполагам в момента, им се случват тези неща или предстои. Така че, дали можем да започнем с един такъв въпрос, да ни разкажеш малко повече за това, според теб, какви са основните предизвикателства, които ще срещнат моите хора, когато търсят работа и какво в тази връзка могат да правят? Да, основният проблем, с който те се срещат, казвам го, спомняйки си там преди 20 няколко години, когато аз стартирах моята кариера и сега помагайки на приятелски начала на хора и вече на техните деца да стартират тяхната кариера, така човек се чувства как остарява, като вече не препоръчва приятели за работа в HP, препоръчва децата на приятелите за работа в HP. И това, с което нали, обикновено се сблъскват е, че аз имам едно празно CV, в което има само университет и училище, езици и това е. И нали, как да изберат мен пред всички други стотици хиляди, които кандидатстват за една позиция. Нали, трябва да ви кажа, в HP има позиции, за които имаме 7000 кандидата тук в България. Нали, тоест, как аз да блесна от толкова много хора да ме поканят мен на интервю. Сега ясно е, че на интервю, да речем, обявам първото интервю телефонно и отиват 10 човека, нали, след това на интервю на живо ще отидат 5 човека, на второ интервю двама и ще бъде направена оферта за работа на един. И основното е какво да правя с това празно CV, какво да напиша в него. Вие може също да споделяте идеи, ваши опит, какво вие сте написали нали, във вашето CV, но основното е как аз да се отлича. Някои избират да се отличат със снимка. Нали? Тук трябва да сме внимателни, защото въпреки, че толкова се говори за снимки, ако напишете нали, в Google да видите странни снимки, появяващи се в автобиографии, продължават такива да се появяват. Но за мен, аз трябва да ви кажа, че когато аз нали, кандидатствах, в моето CV имаше частта за доброволчеството. Нали, което пак е нещо, защото аз излизам с нещо конкретно, което съм правила и човекът от отдел подбор може да го захване и там да ми зададе въпроси, свързани с това, добре, как си структурирахте работата като доброволец? Какво биха казали вашите колеги за вас? Могат ли да ви дадат препоръка и така нататък? Така че аз когато кандидатствах, това беше нещо, което присъстваше в моето CV. Първата ми работа, нали, формална на граждански договор беше стаж и тогава вече нали, имах следващата ми работа стаж, който да покажа, което е нещо много по-силно от доброволчеството. Основният проблем с доброволчеството е, че е трудно доказуемо. Там няма документ и как да ви кажа, не е като да не се случва някой да каже, аз бях доброволец към Червения кръст, примерно. И аз бях доброволец към
еди какво си. Сега ние живеем вече в свят, в който сме много свързани виртуално и хората познават други хора, техни колеги, човешки ресурси, може и нали, да попитат за информация за кандидата, но въпреки това доброволчеството е нещо, което лесно може да се манипулира. Точно за това и хората от отдел човешки ресурси най-вече търсят да видят стаж. Така че когато започвате вашата вече постоянна работа, е хубаво да имате това, защото от многото кандидати, които отиват, това е нещо, за което те се хващат, нали, за да покажат вашата работна етика, нали, навици, които имате, постижения, които сте постигнали, уроци, които сте взели, как работите под напрежение, как се справяте и с университет, и с работа, нали, и с много години под една мишница, които всеки съвременен човек вече носи. Така че, тръгвайки с основното предизвикателство, това е празното CV. Добре, между другото, аз сещам и като те слушах, за друго така предизвикателство. М, нали, окей, ако се върна назад във времето, в някакъв момент и аз съм бил млад човек, който иска да започне да работи по специалността, но честно казано, все още не е много наясно какво точно означава това и къде отида да работи. И на интервюто ме питат, а защо искате да работите при нас? Дори да съм си направил домашното и да съм поразгледал за тази компания, което сега е много по-лесно, отколкото някога, аз все пак не знам наистина какво точно се случва, как мога да отговоря най-добре на един подобен въпрос, според теб. Да, да. Вътре, нали, му се иска на човек да изкрещи, защото ми трябва пари, нали, затова искам да работя при вас. Но, нали, ясно е, че това няма да направи най-доброто впечатление, въпреки че в крайна сметка всички работим за пари. Нали, смисъл, да, и за чест и слава, и за постижения, за чувство на удовлетвореност, ама нали, накрая на месеца, нека трябва да платя всички сметки, наем, кредити и така нататък, това ни трябва. А, нали, пак казвам, изненадващо е, че въпреки многото информация, която има онлайн, продължават да идват кандидати, които сочи одобрение ста за вас, защото ми харесахте. Окей, това е отговор, ама отговор с едно изречение. Когато отивате на интервю, се очаква интервюиращия да говори 20%. Относително от времето, вие да говорите 80%. Тоест на всеки въпрос, който вие получавате, трябва да го извъртате по начин, по който да покажете, че вие сте човека. Вие сте кандидата, вие искате да работите, защото това е най-хубавата компания, получили сте толкова добри мнения с нея онлайн, говорили сте с приятели, знаете мисията, визията. Много често вие знаете, а човека от подбор не може да я цитира. Нали? Знаете какво прави, интересувате се от продуктите, независимо дали е като HP технологична компания или някоя друга, няма значение, но показвате, че вие сте там целенасочено, че това е вашето място. Вие затова да сте го мечтали, сте го сънували и там ще отидете и ще ги размажете от постижения, които ще направите. Тъй като, както ви казах, с приятели, с техните деца, това, което правя като услуга е да ги подготвим за интервю. И едно нещо, което веднага ми хрумна, нали, от тези като мок интервю, като опитни, нали, срещи, които съм правили с тях, да ги интервюирам и да им дам обратна връзка. Едно момче почна с това. Първи му въпрос, който му зададох, стандартен, нали, разкажете ми повече за вас. И той ми каза, цитирам: аз съм едно обикновено момче, израснало в надежда. И нали, аз продължих интервюто, въпреки че отвътре си казах, боже, защо такъв отговор? И накрая на това опитно интервю, което направих с него, му казах, първо, че никой не иска да наема обикновени хора. Всеки иска да наема звезди, нали, за своя отбор. И второ е, че информацията, че си израснал в надежда, по никакъв начин, в смисъл, нали, не е релевантна, в смисъл къде си израснал, нали, за да те не на работа. По-скоро, даже казвам с една такава интонация, звучи като нещо не е окей, не е, нали, като израснал съм на жълтите павета и така нататък, или центъра на пъпа на цивилизацията. Така че, да, нали, понякога път човек от притеснение, нали, което нормално, че всички го имаме това. Смисъл, ако не се притеснявахме, нали, нямаше да бъдем хора. Даже Марк Твен има
така едно изречение, нали, идва ми на английски, но в превод би било, има два типа презентатори. Едни, които се притесняват и едни, които лъжат. Нали? Тоест, всеки се притеснява, всички сме хора и в някой път от притеснение се случват такива грешки и затова е хубаво да репетираме много пъти преди да се явим на интервю и както каза Тодо, добре да сме си помислили защо тази компания, да сме прочели онлайн форуми, мнения с нея, да сме видяли продуктите или услугите, които тя предоставя и да изтъкнем, че това го знаем. И просто получавайки такъв въпрос, да дадем отговор поне в 5-6 изречения, в което ние показваме, че знаем за какво сме там. Добре, ти спомена за доброволческата дейност като един от вариантите да покажем някаква активност, някаква дейност преди първата ни работа. Сега има го и варианта с стажовете. Част от тях са задължителни за студентите на един етап, а, но всъщност може би не би било никак зле, нали, студентите, докато учат да си намират и незадължителни стажове. Тук нещо дали можеш да ни кажеш повече за това какво, как да бъде направено, да бъде показано после в CV-то. Мгм. Стажа ще ви помогне първо, нали, за CV-то, но най-големият плюс на това човек да бъде на стажа в компания е това, че вие се ориентирате тази работа харесва ли ми. Както ви споделих за мен, аз учих компютърни системи и технологии. Моят баща беше много горд с мен. Ето дъщерята, инженер, сериозна професия, винаги ще има хляб за нея. Но когато почнах да го правя, когато почнах да байцвам платки в Техническия университет и въпреки, че съм завършила СМГ с златен медал, в техническия на математика 2 бях при преподавател, чийто прякор беше точно тройката и хората имаха или двойка, или тройка. И аз, човека, който е завършил с златен медал СМГ, получих тройка на математика 2 и това много ме обиди, много ме огорчи. Доста лично го приех, въпреки че всички бяхме разделени на тези два кюпа. Но всъщност, стажувайки, аз разбрах коя е най-добрата професия за мен. И мога да ви кажа, че ако вероятно нали, си бях продължила да си копая в областта на компютърното инженерство, Извинявай, Диди, аз спрях да те чувам и не знам проблема дали е при мен. Ивайло, ти чуваш ли? При Добряна е проблема, явно нещо се е скумнало от джака й. Не те чуваме още. Докато Диди се справя с техническия проблем, а, аз още веднъж искам така да ви окуража, ако имате въпроси, да ги поставите тук в чата, защото Добряна действително има много богат опит. Тя те чувам. Дали така? Я Да, пана батерията на хедсета, но нали, като видях, че Тодор говори, аз не го чувам и оттам се ориентирах, нали, че явно имам проблем с свързаността, но мисля, че така е по-добре. Сега може би съм малко по-далечна от вас, нали, като съм на компютъра, но да, ще кажете, ако не ще имам една резервна опция за свързаност, ако не се чува добре. А, доста и добре те чуваме. а, супер. И това, което разказах по някое време спряло да се чува, е, че по време на стажа ми, всъщност аз разбрах какво искам наистина да правя в живота ми и в кариерен план. И той стажа помага първо, за да може да си намерите по-хубава работа в последствие, въобще да ви покажат на интервю, защото хора, които се явяват с празни CV-та, нали, само с а, университет, училище, доста по-трудно ще стигнат, нали, до въобще покана да ги видят на живо. Но най-важното на стажа е, че може да тествате различни неща в доста така защитена среда. Те обикновено са си с начален и крайен срок от типа 3 месеца, 6 месеца и всъщност така да видите коя наистина е професията за вас. В първата ми месторабота, която, както ви споделих, беше стаж в консултантска компания, тогава тя беше в областта на човешките ресурси и едно подразделение на човешките ресурси, което е проучванията за възнаграждение и придобивки. И аз тогава видях, да, интересно е,
най-вероятно ме бяха сложили там заради математическия ми профил. И обаче, наистина, това там усетих, че не сте ме влечеше към другите отдели, които са с обучения. И се питах, мога ли да ходя да им помагам, да гледам как водят обучение, как водят тренинги и се навъртах около тях. Така, това е най-големия плюс на стажа. И тогавашната ми менторка в стажа от Еймс, Нени Георгиева, тя ми каза: Диди, пробвай. Нали, сега студентските години са ти времето да ходиш на един стаж, на следващ стаж, на третия, ако трябва, но да пробваш и да видиш кое наистина е нещото за теб. Защото ще работим цял живот. Нали, става възрастта все по-висока и по-висока, нали, за работа. Толкова години напред ни чакат и е важно човек да намери нещо за него. Естествено, ако започнете, нали, постоянна работа и усетите, че не е вашето нещо, няма лош човек да смени. Както и аз от бакалавър, нали, КСТ, минах към магистратура човешки ресурси. Нали, важно е човек да се чувства комфортно с това да взема тези решения и да прави тези скокове, защото говорим дългосрочно за нашето щастие в кариерен план. А, така че пак е окей, но вече стана и малко по-трудно, когато са поети такива ангажименти за трудов безсрочен договор. Както аз, когато работех в ING, водих обучения, и тогава всяка седмица бях в различен град да водя обучение на различна тематика. И това за период 3-4 години беше супер. Аз натрупах супер много часове с хора, аудитория, практика, всякакви въпроси, всякакъв тип индивиди, които идват на обученията, техни начин на държание, отношение, как се справям с това. Но по едно време усетих, че ми идва прекалено много пътуването. Вече исках по-сериозни връзки, семейство и така нататък. И не може да го правя, докато постоянно съм на някъде. Да не говорим, че в нея времена нямаше Фейсбук, нямаше Инстаграм, даже нямаше смарт телефони, нали все още. Бяха от тези с клавиатурите. Не чак Nokia с фенерче, ама тип бърбари. И тогава, нали, е BlackBerry, и тогава, нали, в още един трудно се получаваше комуникацията, така че реших, че трябва да си намеря работа, когато съм си уседнала в София. Но така се случват нещата и важно е човек да бъде смел към взимането на тези решения, но смел все пак базирано на факти. Така че, може би малко се разширих от това, защо стажа помага, но не само, нали, за CV за следващата работа, най-вече вие да усетите какво е правилното място за вас. Всъщност, това, което ни разказа току-що, наистина е доста, как да кажа, доста полезно. Да, значи, първо, за да има какво да сложим в CV-то, но второ и за да добием ние самите усет за това какво означава да работиме, какво искаме да работим. Окей, това всичко е чудесно, обаче аз сега ти задавам въпрос, който съм чувал много пъти от студенти или от млади хора, които търсят работа. Добре, те ми предлагат стаж, обаче той е безплатен. Не ми трябва ти пари. Защо се хвана да работя на този стаж? Да. Или другото. Аз за толкова пари никаква работа няма да я върша. Или дори и третото, аз бях на стаж и само носих едни папки. Да, правих кафе. Защо ми е това? Така че ето, защо ни е това? Нали, всеки почва от някъде. И въпреки, че всички си мечтаем как, нали, често гледаме и тези интервюта около баловете, ето са, нали, пак предстоят, в които така хващат развеселени и леко подпинали млади хора да ги интервюрат, които казват: аз ще почна работа менеджер, искам заплата 3000, 5000, 10 000 лева и така нататък. А, това ни е шанс да ни забележат и вътре в компанията. Когато видим, че човек, който е млад, сега стартира, но се старае и прави нещата, му се отварят много пътеки. В HP също има стажове, те са 2 пъти годишно, нали, имаме програми за стажове. От стажантите ние си наемаме, нали, някои от тях, които остават за постоянна работа. Но да ви кажа, много бързо се виждат кои са хората, които ще останат в компанията. Даже не е толкова сложен процес на селекция. Нали, стажа е възможността първо ние за себе си да видим това харесва ли ни, кое ни харесва повече, да видим самата работна атмосфера. Мога да ви кажа, в консултантската компания беше един тип организация, в ING беше финансова институция, стартирайки от облеклото, което беше, имаше, не знам, може би бяха 5 страници с описание, точно какъв цвят трябва да ти е костюма и, нали, точно какви може да са ти аксесуарите и нищо извън това не е позволено, защото това е финансова институция, ти трябва да я представяш по определен начин.
нали, в HP, в който пак има изисквания, нали, по начин по който изглежда човек и се държи, но те са много по-широки, отколкото на финансова компания. Да види човек какъв е моят тип организация и какъв е структурата. Едно е финансовата институция, холандска, друго е американска IT компания и къде той се чувства най-добре, защото на всеки му пасва нещо различно в крайна сметка. Така че това е шанс вие да видите, но и шанс и вас да ви видят. Защото аз мога да отида на позиция, в която ще ми кажат в началото, носи папки. Нали, тази папка, тук те документи, направим по едно копие да сложим в досиета на служителите, да речем, или оправи трудовите книжки, напиши, нали, тук по кой член е нет човек, по кой член си е заминал човек и така нататък. Обаче те, ако видят желание и че аз си правя работа добре, вие мислите, че няма да иска да ме използва като служител за нещо друго. Нали? Веднага ще дадат нови отговорности, защото всеки, нали, гледа кой е там, как работи, на кой може да му се довери. И понякога човек, който е нет, не може би по-висока позиция, но не си върши работа добре, нали, ще бъдат разменени длъжностните характеристики и ще бъде един освободен друг нет. Но това се забелязва. И тези връзки остават, защото с хора, с които съм работила преди 20 години, ние все още си колаборираме, понеже знаят работната етика, която аз съм имала, как, нали, съм била на време, вършила съм си нещата. Да, има период, в който нещо се случва, боледувам, член на семейството ми е болен, не съм толкова ефективна, нормални неща. Но те знаят, че като цяло моя начин на работа е такъв, който носи резултати, работи лесно с хората и ме канят и ме викат, каняхме да къде аз съм за други работи, но сега не съм се изкушавала. Честно казвам, че си намерих моето семейство в HP. Тоест, ако мога да кажа въобще това, което току-що каза, струва си да инвестираме няколко месеца в дори неплатена, скучна работа, когато сме млади, просто за да добием опит и представа къде сме, какво се случва професионално около нас, да се ориентираме. Това явно е, нали, отговора на моя въпрос и така твоя съвет, може би. Да, и аз, бидейки в сферата на обучението, трябва да ви кажа, че отивайки някъде, дори да не е мечтания стаж, там много често ще има възможности за да влезнете в обучение, да присъствате. Както и в HP, ние имаме много програми, които компанията инвестира в служителите. Ето, една от програмите, които сега ще правя, едно място е $5000. Но стажанти могат да ги вкарам да слушат отстрани. В смисъл, те са в залата, не са част от групата, нали, която прави, но стажанта може да слуша отстрани и пак да пие знания, нали, да си открадне идеи. Така че вие влизате в структурата, правите запознанства, градите мрежата, учите неща, имате възможности за обучение, оттам нататък вече може да награждате. И най-малкото, че взимате неща, които после като се явявате на интересуваща работа, може да ги използвате, да ги покажете като пример за резултат. Добре, понеже всъщност ето сега, нали, ти говориш вече за обученията, корпоративните обучения в рамките на вече на професионалната позиция, един такъв въпрос имам към теб. Ам, Може би в IT сектора е по-различно, но като цяло последните години има едно сякаш разделечение между това, което се учи в университета и това, което имат нужда компаниите като знания и умения. Дали това е така, доколко е голям тази пропаст, тази дупка, нали? И всъщност стажовете, практиката при работа с компании, дори когато сме студенти все още, доколко ни помагат в това отношение. Да ви кажа честно, преди 20 години също имаше тази пропаст, сега продължава да я има. И въпреки, че така много ми се вярва, че университетите ще усъвременяват програмите си, методиките си за обучение, а, от страната на компания, която не има хора, би ви казала, че не разчитаме на това. Мисъл, HP не разчита, нали, един човек да дойде подготвен за своята работа. Даже много често в нашите обяви за работа може да видите, че изискването е Bachelor degree. Даже не се казва каква. Просто да има Bachelor, защото това показва, че един човек знае как да покрива стандарти. Било то да взима заверки, да се явява
на изпити, да покрива оценките, да покрива изисквания, които има към него, за да бъде свършена работата, в случая завършването. Ам, Това, което е много хубаво и е разлика от преди 20 години, че сега има изобилие на обучения, които са безплатни, както и този клас, който правим в момента. Но има толкова много програми онлайн, университети тип Харвард, Станфорд правят безплатни курсове, нали, човек може да участва в тях или да инвестира малка сума пари, за да вземе Data Camp платформа, LinkedIn Learning платформа, Udemy и така нататък и да надгражда. Така че не мисля, че, за съжаление, може да разчитаме университета да подготви човек. Нали, той се подготвя сам с изобилието от информация, която има онлайн. И второто, което го подготвя, е един стаж. Защото стаж е практическа работа, конкретно по нуждите на компанията. И нали, в нея човек вижда, че да, има я и тази мечтаната част, нали, която ни пали искрата. В моя случай това е да виждам, че моите хора, които се обучават, после прогресират своята кариера. Нали, като получавам резултатите, нали, как те си променили кариерния път или как им се е увеличила заплатата през годините, аз съм нали, значи това, което правя, има смисъл. Но в моята работа има и страшно много администрация. Нали, опускам обучителна програма, хората почват да ми пишат въпроси, чета въпросите, повечето от тях то си ги пише в описанието, но те отново си ги задават. Пингват ме в Teams, в Zoom, където намерят, за да зададат едни и същи въпроси отново и ти си, човек, не, то всичко си е описано, само трябва да го прочетеш. Но да, нали, освен на тази изкряща част, която е да застана пред нали, директора на HP и да кажа, моята програма е направила това и това, аз съм донесла такъв принос на HP и затова пък очаквам от HP да направи това и това за мен. Нали, има и много неща, които са администрация, отговаряне на въпроси и тези служители са мои вътрешни клиенти. Така че независимо, че нали, не са си прочели информацията, или се прочели по диагонал, аз им отговарям винаги учтиво и с усмивка. Не, че някой път вътре кажат, нали, що да прочете, нали, една страница е и така нататък. Но те са мои вътрешни клиенти, като такива аз не винаги съм с уважение, независимо дали съм си изпила кафето сутрин, какво е времето и в какво настроение съм. Супер. Сега, ако те върна пак малко назад към CV-то конкретно, дали имаш някакви чисто такива практически трикове, съвети, които би дала? Как точно да подредим? Нали, изхождаме от това, че окей, всеки млад човек, който иска да си подготви добре кариерното начало, е добре очевидно да намери стажове, да мине през тях, различни проекти на компании, по които да работи, отделно да потърси обучение извън университетите. Свършено е всичко това. И все пак ние подготвяме първото CV. Какво може да ни посъветваш тук? Да, при писането на CV си има, как да ви кажа, трендове. Нали, имат някакви течения, които се случват. Тоест едно CV, което преди, не знам, 15 години ми е вършило работа, преди 10 години ще да изглежда по различен начин, сега по трети начин. Така че да знаете, че и там си има мода и в още един е важно в момента, в който кандидатствате, да видите как е удачно, нали, да бъде подготвено, така че да изпъкне. Другото важно нещо е какъв тип организации кандидатствате. Защото ако кандидатствате в големите организации, нали, както са HP, много големи нали, компании, които имат тук в България, големи работодатели, както Coca-Cola, VMware, SAP и така нататък, тези компании използват софтуер, който филтрира CV-тата. Тоест там човек няма да седне нали, да го чете, ще се използва софтуер. Ако кандидатствате за големи организации, важно е CV-то да има повече текст. Нали си спомняте как преди години беше популярно CV-то да ви е една страница? Защото човек от отдел подбор няма време нали, да разлиства и да чете всичко. Искаше в една страница. Това работи, ако кандидатствате за малки организации, да речем стартъп компании. Нали. Там една страница е удачно, защото повече няма да бъде прочетено, да сложите най-важното. Но ако кандидатствате за големи компании, там трябва да направите по-дълго CV, с повече текст. И това, което аз съветвам, е да хванете ключовите думи от обявата, за която кандидатствате, и да ги наслагат. В английския нямат автология. Нали, ако пишем CV на български, въпреки че кой вече пише CV на български, нали, в българския така избягвам една дума да се повтаря в съседни изречения. В английския няма такова нещо.
И ако да речем, компанията Хикс има обява, която е Project Manager и навсякъде говори за Project Manager и Agile, тогава във вашето CV не имате си някакво скеле, не го почвате всеки път от нулата, но във вашето CV слагате Project Manager, Project Management, Project Management, Agile. Тези думи ги напълвате, за да може, когато софтуера филтрира, да изкара вас, нали, като един от топ резултатите, защото те търсят по ключови думи. Тоест, вие виждате от обявата кои са често срещаните думи и тях ги слагате много пъти в текста. Там много по-описателно разказвате, нали, какво сте правили, какво сте учили, какъв ви е бил стажа. И дори стажа да ви е бил разнасен на папки нагоре-надолу, може да изтъкнете, че сте се учили от project менеджери и сте виждали Agile, как другите работят. Тоест, пак нали, може да вкарате такива думи от опит, който сте имали, дори наблюдавайки останалите. Това, което Тодор каза, искам малко да поставя акцент, че освен стаж, може да си намерите проекти, по които да работите. И точно това е причината аз толкова да се запалих по мисията на Гора, защото ще имате възможност чрез тази платформа, просто като стартира, горещо ви съветвам да си направите регистрация, да имате такива проекти от компании, които вие можете да вземете това, нали, което е от проекта и него да го облечете в CV-то си, да го разкажете, да го напълните, така че ще дадете повече думи, повече контекст, повече неща, за които да се хване после човека от отдел подбор и да си проведе интервюто и да разбере повече информация за вас. Но ако кандидатствате за стартъп или малки компании, български, чуждестранни, няма значение, но там, където най-вероятно няма софтуер, а човек чете CV-та, тогава направете CV в една страница. Нали, там са съчетани нали, най-основните неща. Това е по отношение на изчерпаемост. Другата тема е как изглежда едно CV. И аз тук при началото на нашата среща изнамерих последното CV, което аз съм писала, което е било преди 4 години някъде, когато кандидатствах за текущата ми роля. И сега ще споделя екран да ви го покажа. Така. Ето го него. Надявам се Тодор да ми каже, че се вижда. Виждаме, да. Супер. Тук си го намерих. Това ми е старото CV с предишната ми фамилия и иска да ви покажа как изглежда. Защото тогава, когато кандидатствах за тази позиция, аз знаех, че човек ще го прочете, защото беше вътрешна и аз конкретно съм го изпратила на менеджера. Но въпреки това CV остава, аз като се кандидатствам в вътрешната система на HP, това CV ще остане вътре. И както виждате, аз тогава като кандидатствала, това е било преди някакво време, съм си разписала доста текст за позициите. Човек винаги има job description, като отива. Задължително е по нали, кодекса на труда да има job description, описание, така, работна характеристика. Някой път те са много кратки, някой път са по-дълги, при HP са цели фермани. Така че аз съм си имала оттам информация, не съм си я измислила, въпреки че ако ви е трудно да си я съставите, OpenAI, или да проверите в Google, така да си хванете няколко изречения, нали, написани на английски. Но аз съм си написал първо един профил, в който разказвам малко повече с мен, колко години съм била с HP, какво съм правила в текущата ми роля. Отстрани детайлите, които съм сложила, телефон, като тук скрих телефонния номер предвид записа, имейла, нали, който имах, националност. Много отдавна вече не се слагат неща като адрес, нали, лични такива данни, като адрес, година на раждане, дата. Това вече не се чета за добра практика да се пита за тази информация. Сложила съм професионална снимка. Тук съм имала удоволствие нали, в HP да ми я направят тази. Както виждате, вече от поканата за това събитие имам нова. Но за снимката пак не е задължително така да присъства. Но в общи линии, ако снимката е във вашето, гледайте си я. Нали, дори да не иска работодателя изрично, нека да има представа нали, кой е на среща, с кой говори. Като такъв тип снимка, или вече с текущите телефони, може да се направи, както се каза, и в домашни условия. Просто с по-добра такава насрещна светлина може някой да ви снима. Много си личи, когато снимката е селфи. Така че, бъдете някой приятел, близък, нали, да ви снима, нали, който така може така да застане фронтално, да направи различни ъгли.
И дори не е нужно да инвестирате в кой знае какви дрехи, нали, или неща, ако сложите нещо тъмно отдолу като фон, изглежда малко по-професионално, нали, така че да ви се заснеме. Има и много фотографии, които предлагат професионални фотосесии, но нали, не ми че е нужно в началото на кариерата си човек да инвестира за това. Тук виждате един линк, който аз съм сложила, който е за LinkedIn профил. И горещо ви съветвам да си направите такъв. В общи линии, вие като си напишете CV-то, LinkedIn профила се прави като слагате информация от CV-то в LinkedIn. Много рекрутери вече имат този достъп в LinkedIn, който е рекрутерския профил и търсят кандидати директно от там. Диди, И да, извинявай, че те прекъсвам. То всъщност, очевидно, ако задълбаваме в детайлите на CV-то, може би трябва да направим отделен мастер-клас само за да, него. Но, понеже спомена LinkedIn, не мгм, знам доколко, нали, LinkedIn като платформа е ориентиран до голяма степен към вече работещи хора, професионалисти. Тоест, доколко LinkedIn профила би бил полезен на един студент, и най-вероятно той към него трябва да подходи така, както подхожда към CV-то. Тоест, да, ако има какво да сложи като работа по проекти и стаж, би било добре. Ако точно. няма, той ще е един доста кратък LinkedIn профил и дали би било от полза въобще да го ам, да, дали би му носил добавена стойност. Да, той се гради с времето. Както се гради с CV-то с времето, вие слагате повече и повече информация, така може и с LinkedIn профила. Като аз ви съветвам, бидейки някъде на стаж, да си искате препоръка. И да речем, LinkedIn е една платформа, в която препоръките са обикновено около параграф дълги, т.е. не изискват кой знае колко много, не знам, ресурс. Така че, намирайки си проект или стаж, да речем, с платформата на Агора, там може да, нали, да поискате така препоръка, нали, която бъде сложна, да си виждате, нали, че имате препоръка от някой. Аз иначе през CV-то съвсем накратко няма да минавам, нали, през нещата, защото те са доста сходни. То вече човек, като има някакъв работен стаж, по един и същи начин структурира своите параграфи. Като самия темплейт, който виждате, аз използвах платена версия, защото струваше нещо от типа на $7 и си казаха, това са, нали, две кафета вече в София, така че използвах такава, но може и сами да си направите. Дори да използвате стандартния European Style, пак не е зле. Вече има много, нали, като напишете в общи линии онлайн темплети за CV ви излизат. И след частта, нали, която е с работа, има част, която е за education, като тъй като вие имате кратка част, нали, за работа в началото на кариерата, тук в education може да разпишете какви предмети сте имали. Особено ако пак се случват такива ключови думи, които са от позиция, за която кандидатствате, може да използвате да ги напълните тях. Ето аз имам и volunteering experience, който, нали, тук съм го сложила, т.е. доброволчески опит. Тук в случая този, който съм сложила е в HP. И отдолу съм дала контакти на хора, които могат да ми направят препоръка. Тоест, ако човека, който кандидатствам, текущата менеджерка, иска да говори, казвам, ето тези двама човек съм питала и се казали, че са окей за разговор, за да събере повече информация за мен. И така изглежда моето CV. Нали, част като driving experience, че на HP е тотално нерелевантен, защото ние сме доста хибридни, нали, в начина на наша работа. Да, Както виждате, не съм си слагала. Някои хора слагат и книжка и колко километри имат като шофьор, ама това е релевантно, ако кандидатства за позиция шофьор. Нали? И благодаря така ти, че иска да ви кажа. сподели това с нас. Всъщност, пак ако мога така да обобщя това, което аз поне чух от теб, първо, нали, голяма компания, която най-вероятно обработва с софтуер, слагаме повече текст. А, Винаги правим CV-то за конкретна компания, на база на това, което търсим в обявата. Да, имаме си нашия скелет, нашия темплейт, но го доразвиваме. Може би това всъщност ще покаже и отношение към работата, за която кандидатстваме. Добре, тук само искам да вметна две-три думи, защото заговорихме и за платформите, за Agora. Първо, както казах, тя все още не е отворена, но ще отвори края на месеца. И всъщност там едното от нещата, които ще се от полза за младите таланти, е, че всеки проект, в който работят или състезание, което са спечелили и което всъщност им носи директно този практически опит, за който говорим, ще бъде и видим в техния профил.
Така че нали, нашата цел с Агора е да помогнем на младите хора да създадат, да изградят този опит и да го покажат. Нещо, което трудно биха направили на LinkedIn, който наистина е ориентиран повече към по-изградени професионалисти. Добре, тъй като напредваме с времето и може би следващия път ще помислим за по-дълъг формат, защото явно е недостатъчно един час, но един такъв последен въпрос, последна тема. А, Свършили сме си работата от тук, канят ни на интервю. Нещо, което да ни посъветваш за интервюто. Ето тук е страхотно, че минахме на виртуален вариант на провеждане на среща, защото директно в чата ще ви сложа един материал. Това е моето скрито оръжие. Един линк. Не знам кой го е направил, от преди 20 години го ползвам и през годините съм го ползвала много пъти. Това е така един инструмент, който аз ползвам, за да се подготвим и аз, и хората, на които помагам за интервю. В общи линии, ако напишете в Google въпроси за интервю, интервю question, ще ви излезнат много неща. Но това е нещо, което така съм усетила като най-близко като стил на комуникация. И всъщност това, което явяйки се на интервюта, ще видите, че въпросите, които ви задават, са доста сходни. И даже обикновено пред някои интервюта човек, нали, по-неуверен, по-не знае, а после, като почна да задават въпроси, вече знаеш какво ще те питат. Но там всъщност при интервюто е подготовката. Вижте тези 45 въпроса, които са в този материал. Разпишете си вашите отговори, нали, отговорите за вас. Ако трябва, си ги изрепетирайте. В смисъл, направете си един принт на тези въпроси и за всеки въпрос разкажете отговора. Хванете приятел, разкажете го на него, все едно той ви интервюра, за да може да ги отработите. Нещата, които ще ви питат, няма как са толкова много по-различни. Обикновено питат първо вие да разкажете повече за вас, да разкажете какво сте учил, защо кандидатствате за тази работа, как се справяте под напрежение, как се справяте в трудни ситуации, да дадете примери. Те много често ще ви питат, добре, можете да работите под напрежение. И ако човека каже, да, това нищо не ти носи, дайте пример за ситуация, която сте имали в университета. И тук вече вие трябва да имате подготвени такива ситуации от вашето учение, от проектите, които ще правите, от тези, които ще може да намирате чрез Агора, са страхотни с това, че можете реален бизнес казус вие да го дадете като пример. Как сте работили под напрежение, как сте справили в ситуация, в която има много неизвестни. Нали, е трябвало да съберете информация и да вземете решение. Така че това е ключовото за интервю. Подготовка, просто да изрепетирате въпроси, отговори, така че вие да се поучупите и когато сте вярвате на интервю, вече няма да е толкова страшно и толкова притеснително. Не, че първи път няма да се поизподим. Всички сме били така. Нали? Пак казвам, няма човек, който да не се притеснява, но подготовката помага ние да се чувстваме по-уверени и да покажем тази увереност навън към интервюиращия. Това, което току-що каза, всъщност ме върна към първото ми интервю, на което аз се явих като кандидатстващ. И действително бях си сложил ръцете на масата, когато ги преместих, останаха плотни следи. И явно всички минахме през това нещо. Супер, благодаря ти много и за това, за тези отговори. Общо взето имаме около 10 минути до края, така че действително има ли някой, който би искал да зададе въпрос на Добряна, конкретен въпрос? Може да го сложи в чата, може и да се включи, ако има желание, нещо, което смятате, че тя може да ви бъде от полза, като ви отговори. Да, ще се радвам, нали, да го зададете сега, защото освен, нали, да помогнете на вас, ще помогнете и на някой друг, който може би иска да пита също, но се притеснява. Нали, както виждате, ние така нарочно сме в такава по-малка, нали, атмосфера, за да може да задавате въпроси, нещо, което на вас ви хрумва. Или пък някой казус, който сега сте имали при търсенето на работа и нещо, което сте срещали. Тъй, както казахме в началото, нали, всичко е много субективно и всеки си открива своя кариерен път. Това, което се опитваме, нали, в този клас, е да дадем насоки. Но в крайна сметка всеки сам си върви пътя и, нали, си преодолява препятствията.
Но ще се радвам така след време, когато и ползвате платформата на Agora, да се похвалите за проектите, които там успешно сте създали, профил, който сте натрупали. Виждам, че ще има и част, която ще може да има коментари за вашата работа и това да помогне после при наемането. Но според мен най-ключовото е да намерите такава платформа, която ще ви свързва с компаниите, за да може да се отличите. Защото иначе, нали, пускането на обява в JobsBG е като игла в пасено. Нали, трудно там човек ще блесне, колкото и да не си иска. Да, аз докато чакаме евентуално за въпроси, още нещо искам да обърна внимание действително за това, което ние сме замислили. Първо, наистина ще се радваме, ние ще ви уведомим, когато платформата стартира, когато е достъпна във всичките функционалности, но ще се радваме, ако ни изпратите вашата обратна връзка за тази платформа, защото действително нашата цел по отношение на младите хора е тя да им помага. Всички сме минали през този път на търсене на работа. Много добре знаем, нали, в България как говорим, какво мислиме, че всичко става с връзки. И всъщност нашата мисия нагоре е да ви дадем тези връзки, без да се налага да ги имате вие в тесния си личен кръг. Така че, ако в нещо, което сме ви предложили на платформата, когато я видите, смятате, че не сме на прав път, ще се радваме и на критика, защото това ще помогне после да успеем да ви върнем по-добри услуги към самите вас, по-добри възможности.